Брутална тренировка за гърди. Започваме с първо упражнение лежанка с лост и правя на 150 кг 3 по 3. Ако желаете да изгледате всички серии повторения, как успявам да прогресирам или поне се мъча да задържам силата в кът, ще кача видео в YouTube каналът ми Владислав Пиличев, където можете да го изгледате. Тук правя пета серия, последна на лежанка, и я правя с този ластик за по-добро натоварване в пикова контракция. Тук преминавам към второ упражнение Incline Dumbbell Press. Правя с 43 кг, две серии по 8-9 повторения и една с 30 кг до 10 повторения. И тук правя кофички с допълнителна тежест 40 кг. От тях правя 3 серии. Тук завършвам тренировките с един флай за гърди, като се стремя да разпъвам максимално гърдата. И тук завършвам тренировките с една серия до отказ за трицепс с това въже. Ако ви е харесало това видео, последвайте ме за още подобни видеа.